Здравейте, как е? Днес ще ви представя един мой проект, с който исках да направя едно много старо колело, възможно най-евтино и годно за спускане, поне за най-лесните пътеки на пампорове. Това, което направих, взех едно старо колело, което имам от близо 20 години, спринт, и реших да инвестирам в него. Това ще е един гайд, в който ви показвам всички неща, които купих за него, какво съм сменил, и като цяло ще проверя как се справят частите и екипировката. Всяка една част, която ви показвам в това клипче, съм я взел от AliExpress и можете да намерите линковете за всяка една от тях отдолу под клипчето. Нека ви го покажа. Започваме с седалката. Седалка за маунтинбайк на Лунже, или както се чете, никаква идея. Тя струваше 27 лева. Задният амортисьор е Exaform. Той струваше 100 лева и има готината вратка за променяне на твърдостта на амортисьора. Това супер готино кормило пак на Лунже, което е 780 см. То струваше 46 лева и 43 стотинки. – 26-инчова вилка Химало за 216 лева и 83 стотинки. Лапата също е на Лунже. Тя беше 12 лева и 52 стотинки. Първоначално мислех да сложа две хидравлични дискови спирачки отпред и отзад и ги избрах Shimano MT200. Един от по-ниските класове, но пак е добър клас. Но какво се оказа? Оказа се, че отзад рамката ми заводски не може да побере автоматите, които стискат диска. Питах се да ги сложа, няма как да стане. Според мен е грешна заварка. И това, което направих, е, че отзад си сложих просто един V-брейк на Shimano, с който съм доволен за сега. Отпред обаче си остана MT200. Тъй като поръчах две, общо двете ми струваха 112 лева и 68 стотинки. Две команди за скорости 3:8 струваха 48 лева и 44 стотинки. Един калник само за предната гума, който естествено е в цвета на колелото. Той струва 3 лева и 39 стотинки. Shift маунтинбайк педали за 42 лева и 89 стотинки. Този държач за часовник струва 8 лева и 5 стотинки. Защо го имам? Докато караш, не искаш просто да имаш часовник на ръката. Не искаш никой момент да отделяш ръката от кормилото, за да погледаш часа. Затова е по-добре просто да го монтираш на колелото по някакъв начин. И това е начинът, който аз открих за себе си. За капачка на вилката съм сложил тази приставка, на която мога да сложа въпросния държач за часовника ми. И той да стои, така че да не ми пречи. Тази капачка струва
7 лева и 36 стотинки. Грипове червени за 4 лева и 27 стотинки. Лампата на колчето също я смених, просто за да е в тон с цялостната визия на колелото. Тя струваше 6 лева и 70 стотинки. Нещата, които не съм пипал по това колело, са рамката, двете капли с спиците, курбелите не съм сменял, колчето на седалката и двата дерайлера. Това джързи, с което съм в момента облечен, то беше 24 лева. Това са ръкавиците, които взех. Те са в тон с цялата ми друга екипировка. И те струваха 15 лева и 10 стотинки. Каската струва 82 лева и 57 стотинки. Очилата бяха на стойност 24 лева и 3 стотинки. Протектор за гръб и за гърди 72 лева и 58 стотинки. Протектори за колена и за лакти 37 лева и 2 стотинки. Сега за протекторите не твърдя, че това са най-добрите опции. Като цяло не е хубаво да се пести от протектори. Тези, които аз съм избрал специално, ги препоръчват за мотокрос каране. Така че би трябвало да са здрави. От опит глава не боли, ако си скаска. Линковете, които съм сложил долу под видеото, са афилиейт линкове и аз получавам обезщетение за това, че ви рекламирам тези части. Да знаете. Имам чувство, че ще сменям средно движение. И то се усеща.